Московски буряк да продължава Катаро Бичов. Също така една голяма пара пристига Катаро Спасец за най-красивата снаха. Ако може кларнета пред нея. От Лена Роса пристига също така една голяма пара за най-красивата снаха специално. И така, от зълбата пристига една голяма пара за най-красивата снаха от нейната зълба специално. Фоничка. Специални поздрави от Тошко Братовчена пристига една голяма пара за Стоян Петров лично и категорично.